От самото начало пенсионерите от квартала са се събирали в къщата на Парашкева Райкова, която се намира по-надолу в улицата. Но не след дълго помещението се оказало тясно да побере желаещите и хората са имали нужда от по-голяма сграда. Ето защо общината и ОФ организацията построяват този клуб, в който се намираме и сега. За израстването на клуба голяма заслуга има госпожа Елена Лазарова, която е била председател на кварталната ОФ организация и разбира се и добрата дейност на наши видни съкварталци, като семействата Величка и Тодор Някови, Иванка и Дяко Дякови и още много други, които е трудно да бъдат споменани. Това аз ви приветствам, че вие правите това ежедневно и то по един много интересен начин. Участвате в обществения живот на града и на общината. Наистина показвате на младите хора истинското българското. И аз по този повод искам да ви се поклоня, да ви благодаря, защото, както в народната приказка се казва, че младите могат да знаят много, но не винаги умеят, защото нямат опита. Докато опита е най-голямата школа в човешкият живот, а той се придобива с годините. Дано този клуб да го има още след 35 години и тъй нататък, и тъй нататък.